Казвам се Ричард Бааке. Управител съм на земеделско стопанство в източна Долна Саксония, както и на землища в Саксония-Анхалт. В момента се намираме в района на Магдебургер-Бьордер. Изключително сухо място. През първата половина на 2022 година са паднали едва 120 мм валежи. Нашите почви са изключително висока категория, с малко съдържание на глина и пясък. Сеитбооборотът ни е пшеница, рапица, захарно цвекло и царевица. Както силажна, така и за зърно. И за това избрахме Maestro CX. Тук използваме Maestro CX за редова сеитба на рапица. При тези сухи условия се възползваме от доброто затваряне на браздата, което прави сеялката. И тя наистина го прави отлично. Освен това, настройваме почистващите звездообразни дискове така, че да отстраняват останалата слама от браздата. Почвата е напълно суха, така че не е необходима повече обработка. Агрегатираме сеялката с трактор 200 конски сили, с GPS навигация и Section Control. Все още не сме се осмелили да използваме апликационни карти тази година. Идната година смятаме да започнем. Хидравличната помпа на трактора е 155 литра. Това е напълно достатъчно за сеялката. Тракторът се движи с 1300 оборота на двигателя и следователно е изключително икономичен. Допълнително внасяме сторовнасящата система на сеялката стартова тор, което е много ефикасно и спестява средства. Засяваме рапицата с редова сеялка, защото се стремим да положим семената на точната дълбочина, с което да гарантираме сигурно и равномерно поникване и при тези сухи условия. Тук разстоянието между редовете е 45 см. Това е така заради захарното цвекло. Тази култура е основна за нашите стопанства и затова сме напаснали междуредията спрямо нея. Както казах, ние използваме почистващите звездообразни дискове само за повърхностно почистване на браздата. Земята така или иначе е много суха. Внасяме и допълнително тор. Засяваме 30 семена на квадратен метър. Не е чак толкова голяма икономия, когато сравняваме с пронто. Но при тези тежки условия в момента трябва да използваме всяка дадена възможност. Разбира се, надяваме се на по-високи добиви от редовата сеитба. Но все още нищо не е сигурно, защото купихме машината едва тази година и благодарим на Бога, че успяха и на време да ни я доставят. Това ще го проследим и ще направим съответния анализ. За сега имаме сравнително малко притеснение относно късното заплевеляване. И нямаме толкова голям проблем, както в Шлезвиг-Холщайн с други плевели. Единственото нещо, което все още трябва да наблюдаваме, може да е бялата куча лобода. Решението да закупим Maestro CX дойде сравнително спонтанно по време на разговор на Коледа с нашия дилър. Три основни причини бяха решаващи за това. Първата е, че обработвайки голяма част от глинести почви, трябва по време на сеитбата на захарно свекло да се използват двойни гуми и да се разпределя натискът в междуредията, но и с тези гуми да сме в 3 метра транспортна ширина. Втората беше пълната ISOBUS съвместимост, защото работя с апликационни карти и има много разнородни полета. Тази година още не посмяхме да ги използваме с тази сеялка. И третата причина е AutoForce. Тази система ни бе предоставена в готов вариант, което при другите производители не е така. При тях все още са частични решения, а при тази всичко е интегрирано. Това бяха трите основни причини, поради които се стигна до покупката на тази машина. И накрая бих искал да благодаря на моя дилър и на моя търговец за доброто сътрудничество, както и на компанията Horsch. Преди покупката имаше въпросник от 2 страници DIN A4, които бяха обработени по образцов начин и на всички отворени въпроси имаше отговори.